О, Коста! Аз съм Джой Джерили, a.k.a. Аргон. И тук сме с Ауди, фенчето. Оп! Поставя хора. Играем Skywars на нашия моб. И се чува Аллах Акбар. Да. Ех, че се гадя. Ха-ха. Аз съм неориентиран, нещо Индиана Джонс съм без майтап. Ето чест, че намерих. Заля там. Къде си, бе? Не. Къде начало? Добре, само глупост. Тук маняк. Нате чест, бе. Муса. На. А, той има даймонд. Пояк. Аз съм готов, само ми дай меч и ми правя луди, ще се види. Нямам блокове. Имаш ли оръжие, бе? Една до другия да иде. Пъгна. Тук ми лаги. Много жестоко. Ай, аз стоям събира. I'm coming. Правим ги. Идвай при това тук. Не, това ще се го взема. Бой! Много си бърз, бе, майката. Златна. Умря. Браво. Иде. И то си умря. Какво ти трябва? Даймонд меч имаш ли? На. Ама ти имаш същата. Имам, бе, имам. Ай към средата. Имам брадва с дървена. Сако ми е. Аз имам такава. Хубаво, браво. Ай към средата. И друго оръжие. На брадва. Браво. Много По добре. най-тъпия начин, мисля, че маняк, what the fuck? Вярвам, че не можеш да скачаш на стълбите отгоре. Умрях по най-тъпия начин. То с къде е? А в средата има бая хора. Да, виждам, водичка са си пуснали. По най-тъпия начин. Горе ли са тия лишпери, бе? Не ми зарежда чанко изтъй, че не знам къде си. Ти си... Тук има долу. Здесь. Абе! Аз съм ми пуснал тук лавичка да се оправят. Ама къде си? В средата ли си? Да, бе, човек, бе. Видях. И там има още около... И още двама има там. Те другите да стрелят с ДД. Водата. Гей. Да, няма вода. Много тъпо. Пак. И
И ето ни в новия мап с Джой Джерелейки и Арагон. О, веднага има... А не, няма път към средата. Ние ще го направим. Давай. Зай сега. Тук ти оставям каска, ако искаш. Няма сега. Ай, запалих се, бе! Ово, тук има демонт каски даже. Той меч има. Аз вече ги съдирам в средата. Бе, бутаха на стопки, бе, маняк! Как звучи да бутнат стопки? Много си слаб, бе. Аз съм тапак, аз станах да видя кое има в чесата. То умря. И то съм. Те са много слаби, бе, човек. Аз ще ги бия сам. Strong Spear. Аха, ще пише. То демон Как бие също. само. Фул демон, бе. Аз се въртя в кръг и убивам по-слабия. Его, той тръгна да бяга. А, де ма би, бе. Ето го, дай ма да умре. What това го удари пък нищо. Ха, другия отзади. Ого, скачат трима, маняк. Ай, скачай долу, бе, педрас. Давай, бутни на другия, бързо. Къде е той? Идва към тебе. Даже са двама. Аз съм като някакъв хакер, тук всичките ги бия, мая. Чай да влизам в тебе, да видим. Падна, браво. Добре. Оп, и то ще умре. Умре. Брат, аз колко убих вече, what the fuck? Ма другите не идват. Другите, един прави път. Браво. Путнах го. И аз се стига в базата. Един другите. Другите не знам къде са. Аз ги знам и ги гледам в момента, дебна ги. А в базата има един. А, ма той тос не е умрял ли, бе? Те сега идват към смъртта си. Двама. Пак строи, бързо. Строи. Вече умрата. Това не. Дори точно зад тебе имаш още двама деца стрелят, трима. Трима имаш зад тебе. Меча. Много неприятно. За малко да падне. А, браво, глупак. What? Кой
Пичи на майка ти! Абе, брат, за кой е? За кой от тия място там, бе? Майка му, как ни падна, бе, човек? Правим по... Аз съм бе едно в три за теб, не знам. Един умря. Втори умря. Магамизън, умре. Ага, тук долу има някакви, с които са файтнали сега. Виждам са файтни. Вей, в центъра, най-долу, бързо! Бързо, бързо! Аз не мога да излезна. Най-тъпто умиране ебар. И здравейте хора, това е последната гадна игра. Която ще филми. На която трябва да overpowered. Не молят се. Тейба. Тук е те. Има каска и бутуш тук в долния чест. И при мен, даже и меч се взех. Има и брат за шарпен стрел, ако искаш. Искаш ли? Не. Кажи Идваш ли? сега. Да. Не слезнеш, ти има лава. Аз се спрях, ама. Още един умря. Ти къде си? Долу ли си? Да бе, Sharpness меч 4, Sharpness 4 имаше меч. Много я. 12 евро. Ти къде си? Аз съм до другите. Ти даже си такова. Бакер, поддолник моя. Правя път. Прития съм. Трябва ми 6 плеца. Единия падна. Какво някой? Уния настрелят. Над нас има един, не знаеш. Чай, бутам го, баба. Не умре. What? Смисъл. Това е. Скоча ли пред него? Не. Яде златна, умря. Стрелят. Чакай, ладово. Нати. Ей, сега фърлям. Чакай. Нямаш ли чест, Фърляме. бе? Не. Ей, това е Стрелят, вей. Ай! Вей, шо, отбутнат. Мятаме ли? Давай. Аз съм им в клюбата направо. Една бутнаха. Маняк, ти знаеш какво стана? Какво? Докато мятаме Ендър периода ме бутнаха. Абе, защо се на мене, бе? Стига, бе, човек.
Аз умирам тъй, иначе. Пусти на мене, бе, маня. Значи Тя ме оставиха. Не ги бий, не ги бий, не ги бий. Що? Бий се зръй, защото после ти някъде седиш с иначе. Аз имам как да идем. То ми пъхна, бах ти як тавала, мая. Там долу има един. В смисъл, под тебе има един. Тъй ли? Къде? Его. Под тебе. Честа е те. Няма го, той да не падна. Там е, на shift е. Падна. Другите двамата са там още. Скочиха ти. Яде лека. Шупим армора. Той то са на БК с 15 лего. Това много яде, what the fuck. На единем съм щипал панталонките. Другия си беше без чест, те иначе. Шупим армора и умират. Аз нямам вече какво да ям, тъй че ще ме убият. Единия яде, след това другия. Кога ще умреш? Ей сега. Май ти! Съм чак. Нямам храна. Тя те оставиха. Каквото даже. Вей, той ти вмятат си ендър перли. Те са щели да умрат. Аре бе, махай се оттам и отивай другаде. Те са заклещени. Само да не те бутнат. Идва. Другия долу. Другият идва долу. То не мърдах, виж го! Другия е зад тебе. Един умря. Другия е долу. О, ес! Но то някакъв друг дойде сега. Умря. Е, там още долу. Няма го, бе. Ровил се, тук е. Точно. Зад камъка. Зад камъка. Камък, ей то. Да. Нямам ли кирка, бе? Точно там е. Нямам кирка. Чупи го. Пуста е лук. Колкото и да едеш. Свършиха му. Ау, бе. Ще му свърши армор.
Другите двама са отбора баш. Чакай да ги видя те къде са. Другите двама са в средата. И двамата. Правят се някакво. Умря! Там. Най-накрая. И другите са в средата там. Не е в средата, другия се обикаля строите. Аз къде дойдох, бе, майна? Ето. Къде се викаш? Не е в средата, другия се обикаля строите. Пред тебе няма никой да се. Средата, няма отивам в средата. Да, та бутната. По-малко. Къде е тази среда, е? То това е средата. Джубокса, бе. Един е точно... те са двамата зад джубокса, точно. На островите отзаде. Кажи ли, че някъде преминаваш... Точно зад... В смисъл в момента стои в... Точно срещу тебе са. Ама от задната страна. Сега тръгват срещу тебе отляво. Вече не се чуди какво да прави сега. Идва. Къде? В ляво ти е, в ляво ти е. Ако мога да го видиш. Аха, видя го. Няма медър перла. Оцели ма. За малко. Захван се. Бре и оцели ма. Его. Те път нямат ли към среда? Някъде под Ender Pearl няма ли това от джубокс? Питах кой ще попиде според тебе, нали? И тя вика, аз не. Той идва към тебе. Стой там, стой там, стой там. Нека да види при тебе. Стой вътре. Не се опитай да го стреляш. С какво да му играеш? Му играя с Sharpness 4. Качва се. Идва. Поне не е пуси този. Виждаш ли? Не. Точно на това е. Ако излезеш, може да го бутнеш. Фърли Ендър Перла и къде ще падне? Може. Пак фърли. Стой на shift, стой на shift. Ама къде е той? Точно тук долу, откъдето ти се качи. Бутни го. Ай, бърбо. Яко. И така, дами и господа, това беше една много дълга игра, но се тая. Надявам се да не ви е харесало, ако е харесало, сори майна. Нещо да добавиш, колега, Много приятел? съм слаб. Бъде тук на надписа. Шлюе. Шифтни. Чакай сега, момент. Тара. Тара. И да, надявам се да ви харесва. Ай, чао! Кажи нещо, бе. Ай, чао.